Здравейте, драги приятели, аз съм Юлиан Маринов, който следва канала, знае какво правим тук, но в тази нова серия видеа исках да направя едно интро и да ви обясня, че правим интервюта на интересни хора. Хора, които са постигнали нещо, може би бизнес, който не е толкова известно как точно работи, и смятам, че на вас би било интересно, тогава записваме интервю с човек, който прави това. В днешния случай ще видите интервю с Алексей Киряков, мой личен приятел, но в бизнеса от много време растем заедно. По паралелен начин. И го поканих, защото исках той да разкаже за неговия бизнес модел, бизнес формат, за който много от вас са чували. Става просто за дропшипинг, но е до известна степен по-различно, доста по-сериозно и доста по-мразя тази дума, но професионално. Така че смятам, че ако някога сте се интересували това как работи, има ли смисъл, може ли да се живее от това и как протича целият процес, днешното видео е точно за това. Така че гледайте! Здравей! Добре дошъл! Добре заварил. Това е Алексей. Алексей Киряков. Приятно ми е, здравейте. Точно си говорихме, че нямаме сценарий за днес, а ние никога не сме имали сценарий с никой. Да. Така че, за какво щяхме да си говорим? Това е абсолютно сериозно. Аз съм ти гост, ти решаваш. Добре. Мисля, че щяхме да говорим за един конкретен твой бизнес, свързан с търговия. Да. Извън България. Да. Предимно. Предимно извън България. Най-вече чрез eBay. Да. Добре. Можем да го наречем дропшипинг? То си е дропшипинг. А дропшипинг е най-общо казано да препродаваш стока, която не е твоя все още, и в момента на поръчката, която ти имаш, ти тогава я купуваш от другото място и я препращаш директно към купувача. Mm-hmm. Примерно най-известното, доколкото аз знам и съм чул и съм виждал, е влизаш в Амазон, откриваш нещо на по-добра цена, отколкото по принцип продава в eBay, и го пускаш да се продава в eBay, а ти всъщност не си го купил от Амазон. В момента, в който го купят от тебе, ти го купуваш от Амазон. Да. Това е по принцип. Така е най-разпространената му версия на дропшип. Ти така ли правиш? Не. Защо? Защото е най-разпространената версия на дропшипа. Не. Аз реално започнах така, тъй като така ми казваха всички, че се прави. Имах удоволствието и късмета да се запозная с приятел в тези среди, който безвъзмездно ми предложи да ме научи. Аз много скептично бях настроен към тази идея, обаче то се случи. Проведахме един скайп разговор за 3 часа и той в тези 3 часа ме светна за подробности, за практики добри, така основни понятия. Естествено беше с Amazon и всичко приключи с Amazon, когато всъщност 2018 година на 20 април, когато eBay рязко посякоха огромна част от дропшипърите, които правят точно това от Amazon в eBay. Това е много дълга история защо, но посякоха ги. Не, че сега не може да се прави, много хора го правят, има тулове, които маскират, ох, много е детайлно, но eBay се усеща, че препродаваш от Amazon неща и не са окей, най-малкото, аз си го обяснявам, най-малкото, защото ти като поръчаш от eBay, очакваш да пристигне нещо в кашонче, примерно. Но най-малко очакваш да има Amazon лого на упаковката от eBay. Да, Amazon лого, Amazon Tixo, въобще както са си брандирани техните кашони. И това няма как да е добре за eBay. А ти... Ще се върнем малко по-назад, така и така хората разбраха за какво ще говорим, въпреки че ще се впуснем в някои доста специфични теми, обаче ти как така, смисъл, ти си бил безработен и си почнал с това или... Не. В смисъл, правя се на луз, знам да. Историята, това е ясно. Добро си за пред хората да разкажем, защото аз мисля, че този детайл бе много процеса, през който си минал. Мисля, че би бил много обогатяваш за хората, които в момента имат идея за бизнес или започват бизнес и се чудят да напуснат ли работа, да не напускат ли работа, какво да направят. И ти дори в твоя канал си дал доста добри напътствия с конкретни съвети как, кога, защо да направиш нещата, и ми се иска това да го преразкажем малко тога. Добре, ми ще се опитам да е възможно най-кратко и полезно. Аз не напуснах работа преди да започна дропшип. Mm-hmm. Аз бях почнал дропшип с идеята да напусна работа. Mm-hmm.
И това, което ти, нали, каза, че в моя канал, който е силно казан канал, защото той не съществува... Има няколко не, много полезни видеа в него. Да, така е. Не го поддържаш, не е активен, но има, да. Идеята въобще да напусна работа беше преди, дойде преди 5 години, даже точно 5 години, защото тогава стартирахме бранда Дранкулка, в който съм замесен. И с този бранд, всъщност това беше първата стъпка към да направя нещо, което да носи пари, което да замести заплатата, която взимах. Mm-hmm. Създавахме тогава Дранкулка, развихме я, започна да изкарва пари, обаче не бяха достатъчно да напусна, следователно трябваше още нещо. Mm-hmm. И тогава ме... Значи започна дропшипа от нужда да създадеш повече приходи, за да напуснеш работа. Да, стори ми се като най-добрия вариант, който може да бъде за момента, защото хем ходя на работа, хем го върша. Готиното на дропшипа с САЩ е, че те спят докато ние сме будни и обратно. Mm-hmm. Тоест, ти можеш да си работиш, можеш да правиш грешки дори през деня, защото те спят. Грешки имам предвид да публикуваш обява, която не е коректна или трябва нещо да се поправи. Те не че веднага като публикуваш ще купят, ама случвало се това. Случвало се в момента, в който цъкна лист, след 2 минути аз го продавам. И не един-два пъти се е случвало, но както и да. Удобно е, защото дропшипинга, защото нямаш нищо налично, нищо не купуваш предварително и много от специалистите в бранша казват, започваш без нула пари, пълен абсурд, няма как да започнеш бизнес, какъвто и да е с нула пари, освен да излезеш отвънка да свириш на флейта, той е флейта. Той е флейта, трябва да се купиш. Да, и освен да с ръцете си нещо да правиш. Битбокс. Битбокс, да, ето това може да почне с нула, да. Въпреки това ти трябва дрехи, аре, както да. Да. Та, това ми се стори най-подходящо, нямаш наличност. Минимални пари се изискват, да започнеш, всъщност изискват се просто да имаш някакви пари, с които да купиш предметите, които публикуваш. Които след това така или иначе да, те пристигат в PayPal, защото задължително работиш с PayPal. Отворена, за сега. За сега, по-нататък ще обясним някои неща. Задължително работиш с PayPal и PayPal, когато за първи път отвориш акаунт при тях, първите постъпления те ти ги задържат, казва се затвор. Което и не е 100%, но нека да, нали, за аудиторията да го съобщим, че е 100%, за да са подготвени, че mm-hmm. тези пари, които получават при първите си продажби, няма да могат да ги използват 90 дни. Mm-hmm. Така процедира PayPal, подсигурява се. Особено ако се продават рязко скъпи неща, в смисъл ти си имаш PayPal акаунт, да речем от 2 години, почваш дропшип, обаче публикуваш продукти, които в eBay за твоите клиенти струват $1000, примерно нещо mm-hmm. за $1000 и ти штрак получаваш $1000, PayPal изведнъж казва, чакай сега. Че до сега нищо не прави, изведнъж $1000, задържаме ги задължително тия пари, докато не изпратиш нещо, докато не се уверим, че клиента го е получил и че няма проблеми, и това са 90 дни. Ти просто трябва да си покрит за тия 90 дни, да имаш капитал, с който да купуваш... Сега ще кажа точно какво направих аз. Създадох, аз имах PayPal акаунт, направих си Amazon акаунт, eBay акаунт, сложих обяви, имах първата си продажба и предварително обаче си бях отворил сметка в DSK, доларова, с която да купувам продуктите от Amazon, понеже от Amazon можеш да купиш, не можеш да купиш с PayPal, те не работят с PayPal. О, верно, да. И много добре правят. Та с тази доларова сметка, аз отивам в Amazon, купувам си нещо с тази сметка, пращам го към клиента, парите ми отиват в PayPal от продажата. Mm-hmm. И така 90 дни, докато PayPal не ги освободят. Да. После като ги освободят, като всеки се решава, нали, като се натрупат някакви пари, си ги превеждаш към DSK картата или там, която банка е картата. Да. И така, всъщност аз какво направих? Аз започнах, нали, почнаха продажбите, аз от заплатата си наливам долари в DSK картата, за да мога да купувам от Amazon, докато не се насъберат пари в PayPal, че като си ги дръпна в DSK картата, да може да става затворения кръг, аз повече да не наливам. И така се случи. Наливах и то вече се завъртя от само себе си. Всъщност това е процеса, през който се минава. Така процедирах до 2018 година. Това е много смешно, точно много тъпо стана тогава. 2018 година, април, реших, че е време, не, още януари, 2018 януари, реших, че е време да напусна работа. Защото си бях казал така. Или спестяванията,
трябваха да стигнат хикс лева, за да можем да живеем с жена ми и тогава ни се роди и дете между другим. Тоест беше на път да се роди. Трябваше или да сме събрали толкова пари, че по груби сметки с завишаване нагоре, ние да може да изкараме една година минимум, без да влезе една стотинка в семейството. Или външният доход да изкарва повече, отколкото изкарвам аз на работа. Настъпи това, че събрахме. Значи това е условието да го подчертаеш, да, като да, ти го каза правилно, просто да го подчертая, като това е било твоето условие, което когато се изпълни, тогава е окей да напусиш. Едно от двете, да. Едно от двете, задължително. Като естествено, нали, никого не съветвам още първия месец, който изкараш малко повече пари от заплата си, да кажеш... Да сметиш, че то така ще бъде всеки месец. Значи поне 3 месеца. Да не казвам повече. Аз бих изчакал и повече. Просто при нашия случай стана така, че събрахме тези пари, които другото условие, нали, да ги има. И тогава напуснах 1 април, напуснах, мисля, че беше 1 април работа и на 20 април шляп магазина в eBay. Терминът е флагнат, т.е. сложено му е знаменце, като акаунт, който нарушава политиките на eBay, препродавайки стока от друг сайт, аналогичен, от Amazon. Да. Те не казват директно Amazon, те казват от... Да, от някакъв друг. Друг ритейлър, да. Какво правим? Кофти, бършаш на работа, не? А, никакъв шанс. Тогава си го мислех, може би ще трябва да се върна с срам, но пък си казах, не, ние бяхме събрали пари. Казах си, добре, ето стана това, което лошо. До някъде е предвидено. До някъде е предвидено, да. Еми ще разчитаме на тия пари, които събрахме и почнах с зъби и ногти да търся варианти. Защото аз исках да остана с дропшип модела, понеже знам какъв потенциал има. То е просто, то е безгранично там. Ние тогава си говорихме по телефона, бяха трудни времена. Да. Месец-два беше. И даже, дори аз се посъветвах в един момент, тъй като ние си говорим редовно и в един момент почувствах, че вече може би е време да ти кажа, че аларма. Абе, да, аларма. Замисли се дали да продължаваш да инвестираш време, вече мислих директно във време, в дропшипа, или е момент да просто да измислиш нещо друго. И това ти го казах. Да. И аз ти казах. Не като направи го, а като замисли се дали е по-добре. И ти се замисли, но реши, че е по-добре да продължиш. Ами да. Защо? Ами защото... Защо? Защото прочетох, то като няма продажби, нямаш какво да правиш, четеш политики и условия и общо взето мъчех се да разбера как мога да заобиколя тази политика, която в прав текст може да объркам нещо, но нещо такова казва. Нямаш право да препродаваш стока от аналогичен сайт на eBay. И тогава бяха в процес на разработка, на дооформяне на тази политика, защото то дойде като... Абе, eBay не направиха много хубаво тогава. Те просто тряснаха... Нямаше предупреждение. Нямаше никакво предупреждение, да. Абсолютно. И удариха всички или много хора така. И после казаха, ами, нали, извиняваме се, обаче това нарушава нашата политика. Ами, да, ама... Извинявай, не те ударих. Да, да. Още като ме удари, разбрах, че ме биеш. Ами, не се прави така, както и да е. Почнах да чета, да търся други варианти и в крайна сметка успях, стигнах до там. Естествено, трябваше да отворя нов акаунт в eBay, защото този е поразен все още, вече толкова време след това. И всичко, което си постигнал с този първи акаунт, то просто... Букука. Да. Той има, той е активен. В ресайкъл би настои. Еми там седи. Не е съвсем мистерито. Между другото продава, чат пат продава, има мини продукти, които... По погрешка продах. Еми... Защото не би трябвало да може. В смисъл... Не, виж сега. То може просто не се позиционира добре. Да. Те не, че ти забраняват да продаваш. Просто твоя продукт е на последна страница. Твърдо е на последна страница. Дали няма значение какъв е, няма значение ключовата дума, по която го намират. Той е на последна страница. Защото eBay по подразбиране, когато ти напишеш нещо да търсиш там, по подразбиране то ти дава best match. Най-доброто съвпадение. Обаче ти можеш да го цъкнеш да избира. Това, между другото, е съвет към, ако има такива, които гледат, които имат флаг на дропшип акаунт, имайте едно на ум, че eBay ви флагва при търсене на най-добро съвпадение, там горе в дясно, където пише best match. Обаче, има сортировка и много хора сортират по цена, т.е. най-ефтиното първо. И какво направих аз? Тествах, между другото,
успя. И напълно нормално за мен, нещо като спе, като се случи, го оставям, много го полома. Така е. Та какво направих? Така и така този акаунт е флагнат. Да така пробваш. И така, мина да пробвам. То, нищо лошо не може да стане там, аз съм го зарязал, каквото такова. Влезнах в Amazon и потърсих iPhone, iWatch и всичко i, което в щатите са луди по него. Такова, което е ремонтирано по някакъв начин. Абе, втора ръка. Втора ръка, съответно какво? Цената му е много ниска. Влезнах в Amazon, сортирах по най-ефтино. Пак по най-ефтино. Пак по най-ефтино. И качих 4 часовника, един таблет, два телефона, някакви такива неща. На третия ден продадах един часовник. 200 и няколко долара струваше в Amazon, аз го продавах за много и за много. И това е защото някой е сортирал по най-ефтино. Аз си направих проучване, колко е най... Аз редовно го правя това нещо да сортирам по най-ефтино. Много хора правят така. Ако съм сигурен, че е същия продукт, естествено ще сортирам по най-ефтино. Да. И нямах проблем с този продукт. Клиента си го взе, даже фидбек ми остави хубав. Много готино. И си казах, окей, това работи, оставам. Не знам, защо го оставих, ама... знам защо го оставих, защото тогава магазина, който отворих наново, за да започна с тест как да правя дропшип, без да нарушавам правилата им, тогава заработи. Mm-hmm. Септември месец заработи, хванах Коледа, беше страшно. И така, сега си работи с този магазин, на всичко отгоре станах и пълен парадокс. Станах бизнес клиент на бизнес... Да, клиент на eBay. Mm-hmm. Карах... Да, я кажа всъщност, ти в момента какво си, защото ние започнахме в някаква посока, обаче хората знаят ние докъде ще стигнем. Ами... Какво си в момента? Какъв ти е статуса? Какво прави, нали? Статуса е дропшип магазин в eBay с фирма. Напълно легален, напълно официален, да, напълно по правилата на абсолютно всички. Всяка една институция, в САЩ, в България, в eBay, в PayPal. И навсякъде всичко е абсолютно бистро. Така е. Смисъл, аз нямаше как да съм в бизнес програмата на eBay, ако не беше така. Нали? Mm-hmm. Няма как да извикат някой, който е не криминален, ами против законите. Да. Та, в момента съм в програма на eBay, която е за развитие на бизнеса. Имам личен бизнес сапорт, което е много готино. Човек, на който може да се обадиш за всяко време, нещо. Да. Един и същи. Един и същи, с него говориш. Да, те са базирани, локализирани в... те са много, на много места по света, но тези, с които говоря, са в Израел, за да може да са с нашата часова зона. Виж колко удобно и умно, mm-hmm. за да мога аз когато да му звънна, той да е на линия. Да. Нали? Не да е като в САЩ, мен да ми трябва те да спят. И така. И си топ рейтед селър? Даже плюс топ рейтед от вчера. Да. Той такова нещо ли има? Ами виж сега, когато си топ рейтед, това е по заслуги. Mm-hmm. А за да станеш топ рейтед плюс, да има, това е едно ниво по-нагоре. Е до настройка на политиките ти. Тоест, ако предлагаш безплатни ретърни и един или същия ден шипинг време. Знаеш, ти в политиките си, работейки, продавайки в щатите, ти успяваш да изпратиш продукта към клиента същия или на следващия ден, mm-hmm. и му предлагаш безплатно връщане обратно, ако има някакъв проблем или грешка или каквото и там да. Определени норми си има. Да, но това е заради доставчиците, с които работя. Mm-hmm. Защото те го предлагат това. Аз няма как да... Да, аз натам бия, че ти работиш с конкретни доставчици, които са на високо ниво, от гледна точка на това, че бързо изпращат. Не някой си, който продава нещо и ти от него да купиш и да се надяваш той да го изпрати на време. Да. Те са си доставчици, с които си имаш... Ние си имаме даже договор с тях. Договор, цени, лиценз... Политики, да. Виж сега, то не е точно договор, в щатите не е така като тук са законите, нормално. Там е сертификат. Те са ми дали, оторизирали са ме, аз да препродавам техни стоки точно в ebay.com. Да. Да. И това на теб на практика, теб ти поставя измежду изключително малък процент от хората, които работят по този начин, с дропшип, но по, как да кажа, професионален начин. Професионален. Обожавам думата професионално. Да. Но ти си професионален дропшипър. Ти продаваш там, но другото нещо, което правиш различно, две главни неща. Първото нещо, за което може би много хора в твоята позиция се замислят, много типични стартиращи дропшипъри се замислят, е дали пък да не продавам
по-малко, но по-големи продукти с по-голяма печалба. Това е първото, което ти си направил. Не, аз стартирах с много продукти евтини. Да, да, но първото, което си направил към промяната, това нещо реално да печелиш добре от него и да бъдеш ефективен и да имаш възможността да направиш второто, което е да обслужваш клиенти да. От България в САЩ по начин, по който в голям известен български магазин или бранд не те обслужва толкова добре, а ти го правиш по-добре от тях. Сега, аз съм, не обичам да говоря за себе си позитивни неща, обаче това е нещо, което мога да кажа с чисто сърце в България. Рядко някой магазин мога да ми стъпи на обслужването, което правя аз и един човек. И това много ме дразни, защото това са корпорации, човек, ти ги знаеш, те работят, някъде работят хиляди хора, и не могат да ти изпратят един имейл като хората здравей, нали, да има обращение, да има разбиране, правописа, да е това много ме дразни, да е правилен, да има стъпки, нали, всичко да е ясно. Няма такова нещо тук. Mm-hmm. И ти го правиш от тук в щатите. Еми, то нищо гениално не е. Смисъл, какво толкова? Говориш на английски? Не, да, не всеки говори английски, но добре, да речем, че повечето хора, които гледат това видео, най-вероятно говорят английски. Но най-вероятно не биха го направили толкова, не биха положили толкова усилия. Обаче аз знам, че ти правиш и отиваш една стъпка по-далече, което е както споменах, да му се обадиш на постоянно начин, не говорим за някакъв, ти да имаш някакъв бизнес и да продаваш на клиент, който се купува теб за хиляди и хиляди прави някаква поръчка. Да, чакай само, това е тук готино от българските бизнеси. Чакай сега, той купи тук два камиона, при него по-хубо ще говорим, той ли си е купил една бройка, ще му отговорим след една седмица. Окей, аз разбирам, че от този вземеш много пари. Ама ти ще загубиш този, който няма да купи, който ще каже на 5, които 5 ще кажат на 5. Сеща се какво става? И те няма да купят. Ами няма да купят, ами. Един бранд, ти наскоро знаеш, няма да го спомена нарочно, наскоро имах много лош експириенс с него. Купих си продукт, той не работеше добре. Аз не дигам гири на тях по телефона и по имейла, казвам, пичове, това не бачка, искам да го върна, добре. След това разбрах, че не съм прочел правилно политиката, трябва да платя за... за всяко изпращане. Всяко изпращане, връщам им, плащам на продукта, те ми връщат нов, плащам за продукта, втория пак не работиш. Е, поводях. Обадих се, казах, хора, така не става. Сега ще ви върна това, искам... Ще ви го пратя, ви да платите куриерската услуга и искам към продукта, нали, цената на продукта да ми върнете две от разкарванията. Не искам всичките, искам две. Може би нямаше да стане, ако не бях карал връзки. Но мразя да вкарвам връзки. Да. И да, тогава стана. Ама трябва ли да стана така? Да, политика им е. Те са си го написали. Да. Ама тук има един фактор сега. Сега, те така или иначе мен ме загубиха като клиент. Но... Ако нямах това мой познат, аз щях много да тръбя, да, никой да не купува. И другото нещо е, че дори втори път да са ти изпратили дефектен продукт, ако все пак обслужването беше добро и бяха поели абсолютно отговорно за това, което се е случило, ти нямаше да говориш така против тях, ще да говориш така против продукта или да кажеш, че нещо не работеше добре, но не и против тях като бранд, като фирма, като продавач, като каквото и да е. Просто ме загубиха тотално. И когато някой заговори за този бранд, казвам, не, оттам не купуе. Обаче това се случи в България. Да. А ти обслужваш в Америка. Е? Не е ли едно и също? Да, ама не, интересното е, че ти взимаш телефона и се обаждаш на човека. Да, това исках да говоря с телефона. Да, искам да посъветвам всички, които... Ама то не е само за дропшип, то е за всичко. Е, всеки тип обслужване. Всеки тип обслужване, да. Ако се съмняваш, че нещо с продукта не е окей, че с доставката няма да е окей, звънни един телефон на купувача. Нищо не коства. Здравей те, ако искаш. Аз съм този, дед ви изпраща това. Ако нещо стане, моля, убедете се. Или пък, айде да не го правиш на всяка поръчка, защото може да имаш много поръчки. Като усетиш, че става проблем, ми звъни му на този човек. Сега той ти е писал имейл или отворил там някакъв формуляр за връщане и е казал, това не работи, това дойде щупено, това иди, какво си, това иди, що си. Обади му се, бъди човек и му каже, извинявам се, че така стана, обаче аз ще направя всичко възможно да ти го оправя това нещо. Как виждаш ти начина да се случи най-добре? Кое е най-яко за теб? Сега, аз не звъня в САЩ на всеки един, който ми отвори търн реквест. Аз звъня на заплетените случаи.
Има много заплетени случаи. Има много заплетени случаи, има много интересни. Няма да е готино за твоя канал да направим, пък може и да ако решиш, да подберем само гадните случаи и как са разрешили. Mm-hmm. Защото казуси. Аз имам успеваемост 100%, аз нямам разсърден клиент. Значи не успеваемост 100% просто за това да продадеш нещо, успеваемо 100% при да разрешаването на проблеми и то заплетени проблеми. Абсолютно 100%. Е, това е което... Значи първо аз съм ти оказвал на тебе лично. Аз не бих могъл да го правя. В смисъл не бих могъл да имам търпението да обслужвам такова количество клиенти, че когато имат такива проблеми, аз да положа такива усилия, просто да се познавам. Затова вместо да работя с 200 клиента, фирмата ни работи с... сравнително малък брой, но такива, с които сме доста близки, звъним си всеки ден по телефоните, изглаждаме проблеми и така нататък. Ето и ти го правиш. Да, но това, което ти правиш, определено не е за всеки, но определено е необходимо, ако някой се замисля за това. Защото аз съм говорил с доста хора, които си казвали: абе, ти чул ли за дропшипинг? Викам, да, как ти върви? Не върви, аз пробвах и спрях. Защо? О, много пробват и спират, да. Еми, имат трудност. Но аз мисля, че идва и до някъде от забурата, която се създава в онлайн информацията, която можеш да се намери. Гледай всякакъв начин да направиш 100 000 оборот на месец. Милион. На месец. А то не е лъжа. Да, то не е лъжа. Прави се, да. Наистина човек е направил 1 милион оборот. Първа точка, не защото е печелил въобще нещо, в много случаи. Втора точка, защото оборот не означава печалба. Да. И това не знам как, но повечето хора не го знаят. Оборот и печалба са коренно различни неща. Ами да. Аз много често продавам някои неща, не много често, но се случва да продавам някои неща на загуба. Mm-hmm. Защото в eBay не е год да откажеш поръчка. Направо е много лошо. Трупат mm-hmm. са едни проценти негатив, дето не искаш да го имаш това. И няма, продаваш. Това е. Еми, това е. На минус има, продаваш. Затова аз съм ти казал на тебе в лични разговори, че тези, които казват: прати един скриншот, ние направихме 100 000 този месец. Добре, бе, дай си фактурата от там, де си купувал. Да не ли не си купил за 98 000 неща? А? И да са ти останали 2 000. Ами таксата за eBay. Mm-hmm. И отива на 0, на минус 5. Виж, аз мога да направя магазин. Днеска ще го създам и ще ти го покажа след половин година как прави уникални обороти. Ма колко ще съм минус. Mm-hmm. Между другото също е стратегия. Може да започнем с някакви сравнително ефтини продукти, пускай ги надолу, ти си на минус. Обаче когато магазинът ти насъбере скорост, eBay ги вижда тия неща. Казват: опа, този продава много, обслужва добре клиентите, няма ретърни много. Ти да имаш ретърни, то е процентово там. В смисъл, mm-hmm. ти може да имаш 100 ретърна, обаче като имаш 10 000 поръчки или 100. 1%. Да. Смешна работа. Та това е стратегия, ако имаш много пари, нали, да работиш на загуба. Нарочно за известно нарочно, време, да. За да сдигнеш рейтинга. Да. Става. Дай да не ги говорим тези, дето обещават 100 000, защото гадно. Да. Едно време им вярвах. То предполагам, че всеки, който се е докоснал до дропшипа, ма не, виж, защото им е повярвал. Ма факт е, ти въртиш, особено с българската фирма, аз имам касов апарат, знаеш, трябва да чукам, защото PayPal не е банка и NAP казват: ни откъде да знаем ти какво печелиш, трябва да чукаш касови бележки. Аз им казвам: вие не знаете, че аз чукам всеки път. Еми, да. Да, еми аз чукам всеки път, за да няма, нали, издънки. Та, като ми излиза бележката и то отдолу пише, примерно дневния отчет, отдолу пише колко съм направил. Аз направо се шашках парите седмици. Викам: вау, аз правя някакви много сериозни пари, пък аз се знам какво ми остана, нали? То не е това, което пише. Mm-hmm. Пише примерно 150 000 лева за някакво колко време, ама какво от това? Това не са пари, които са ти влезли в джоба. Да, аз ако искам да направя курс сега и да те шашна, примерно, ще кажа: гледай само, виж ми отчетите, ето касови апарат го изкарва, всичко е толкова легално. Декларирал съм го даже. Декларирал съм го, виж, за 3 месеца съм направил 150 000 лева. Къде отиваш ти? И хубаво, и ти тогава трябва да седиш: добре, а колко имаш? Нали, ти като си толкова чиста фирма отворена, дай да видим в регистъра там или там, какви пари имаш за регистриране. Имам 3 000 лева. Какво правят тези 150 000 тогава?
Откъде на къде? Откъде на къде не са? Кого ще ти е го? Добре, обаче сега тук ми изниква един друг въпрос. Чай, сега ти казваш, ние че... много скачаме, човек. Скачаме, те си са интересни теми. Ама, защо от това с касов апарати, фирми и такива работи? Що занимаваш с такива глупости? Що просто как така? Що що не цъкаш по-набързо? А ти нарочно ме задаваш такава въпроса. Що не цъкаш по-набързо? С повече пари да ти оставят за теб? За какво трябва плащаш данъци? В смисъл, защото ти първо плащаш разни такси в eBay, после комисиони на PayPal, после понякога продаваш на загуба. И 10% за страната. 10% за страната, обаче и после трябва и счетоводител, и осигуровки, и касови апарат. И това като цяло има ли смисъл? Сега, ще отговоря така и ще почна много назад във времето. В eBay средната комисионна, която те ти взимат, ако просто сложиш тази чаша ти да я продаваш днеска в твоя акаунт, е около 10%. На тези 10%, сега ти я продаваш за 10 долара. В момента, в който я продадеш, eBay ти взима долар. Парите, обаче тези 10 долара, а не 9, дето eBay ще ти ги взема, защото eBay ги взимат после. Тези 10 долара те отиват в PayPal. PayPal днес ти взимат 5.4%. Представя си колко е много това, човек. 54 цента ти взимат. 54 цента ти взимат. Толкова не? Да. 5.4% от 10 долара с 54%. Аз трудно смятам на ум, но добре да речем, че е така. Те ти взимат, аз ще говорим в проценти, ще е по-лесно. 5.4% от тези 10 долара плюс 30 цента твърда тарифа. Да. Така. И на теб, какво ти остава? До тук имаш загуба почти 2 долара. Чак сега, от 10 долара вадиш 5.4, 1.20. 18 долари 84 цента губиш до тук. Така. От тези 10. Да. Сега, в eBay казахме, че ти взима 10% от това, нали? Обаче, аз съм сметнал, да. Обаче като ти дойде деня, в който да платиш тази комисионна, ти плащаш и ДДС. Което е? Колко процента? 20% от долар. Значи още 20 цента, станахме вече на 2 долара и 40 цента. Така. 2 долара и 40 цента, дано сметките са правилни и да не са, няма значение, тя грешката е вярна. Принципа, но мисля, че ги смятам добре. Да речем, че там, какво каза 2 долара и 40 цента? 2 долара и 40. От 10, така, от 10 вече си загубил. Значи ти остават 7,60. Така. Значи ако ти си окупил на 7,60, си на 0 до тук. Да. Да. 7,60. Как стоят нещата, ако имаш българска фирма, регистрирана по ДДС и си си регистрирал фирмата в eBay? ДДС-то отпада. От тук почваме. 20 цента. Да, 20 цента надолу. При мен не знам дали е така, не съм го чел, просто го видях статистически, че се получава. Та комисионна, която средно ми е 10%, падна на 9,1. Оп, 0,9% от там. Сега, за тези от вас, които не се занимават с дропшип или така да играят с проценти, 0,9 е нищо. Обаче, сложете го на 20 000 долара само. Колко е? Але, това са едни пари, дето... Това са... И плюс ДДС-то. Защото сега да го сметим по друг начин. Правиш 10 000 долара оборот в eBay. 9% ти е комисионната. Айде да речем, че е 10, че е лесно. Добре. Са 200 долара. Нали? Да. Така, като сложиш ДДС 20% на 200 долара... Още 40. 40. И стават 240. И ти ги даваш тия пари. Така. И като не си фирма, ти даваш 40 долара отгоре, че и повече, защото ние сега го смятаме на така. Даваш 40 долара отгоре, защото нямаш фирма. Това не отговаря ли на въпроса? И като теглиш чертата, тези пари, ако ги дадеш на един счетоводител и си платиш... Ами ще го кажа така. При моите обороти, само от това ДДС, което не го плащам на eBay, аз плащам счетоводство, осигуровки и на едно момче, което не работи. Само? Чай сега. Значи, само защото го правиш легално, да, ти печелиш толкова, че можеш да покриеш разходите, за да правиш всичко легално, плюс да плащаш на един човек и плюс осигуровки. Да, осигуровки. Ти не знам дали смятам към легални разходи или нужди. Осигуровки. Айде да сме много конкретни. Осигуровки, счетоводител и момче на граждански договор, защото не му плащам на него осигуровки. Но е легално. Но е легално, да. Но той ми е на граждански договор. Плащам му заплата, която сме се разбрали. Само с спестяването, само с това, че имам фирма. А да не говорим, ако работиш нелегално, ще добре излиза ти по-скъпо да работиш нелегално, обаче
Една евентуална глоба. Направо ще светнеш. Ами аз знам какво е. Знам, че да, може и да бъркам сета, това, което ме изплашиха е следното. Като те набарат от НАП, че ти въртиш някакви пари, връщат назад от началото, имаш право, ако дадеш фактури... Ако... Чаш тук се паза, се едно ще му удариш, да слежи много силно. Смятай само за тежко сега въпрос. Ако имаш всички фактури за нещата, които си препродал, е най-добрият вариант. Обаче ако нямаш, те какво казват? Те виждат сега, ти за 2 години си получил 200 000 долара, 10% на това и глоба там вече... Тук 2000 долара глоба, 2000 долара трябва да плачиш и глобата отделно. Не, 20 000 долара на 200 000. О, прощавай. 20 000 долара и глобата не знам колко е. Ама това ти стига. Случай, че нямаш фактури. Ако имаш фактури, добре, ще замажеш положението, ще кажеш, добре, хайде само на печалбата, защото така може. Добре, на печалбата 10% плюс глоба, според което решат. Ако имаш фактури, само че човек, който ако не имаш, работи легално, да, за който няма пази фактури. Не, виж, ти можеш да влезеш в Амазон, примерно, да кажеш, дай си фактури за тези неща и то се ще стане нещо, че няма да ги вземеш всичките. В смисъл, предполагам. Не е толкова лесно. И въобще няма никакъв смисъл да работиш. Като цяло се оказва, че за да работиш легално, на тебе ти си за по-изгодно да работиш легално, както и да го смяташ. Да, и аз това се опитвам да го обяснявам на близки до мен хора. Някои разбират, други не. Трудно е и аз... Чакай, още нещо има, задръж. Когато си направиш PayPal бизнес акаунт към фирмата... Това си го мислех. Процентът е друг. Става друго, да. Защото когато имаш бизнес акаунт, това PayPal наскоро го промениха, когато имаш бизнес акаунт, тези 5,4% имат шанс да се намалят според оборота, който правиш. Достигайки... Мисля, че е 2007, но не съм сигурен. Почти наполовина на практика. Почти наполовина. И сега какво става? 2007 губиш, т.е. 2007 печелиш от PayPal, проценти нещо печелиш от eBay и стават над 4%. Ти представиш колко са 4% месечно на едни 20 000 долара. И на всичко отгоре, така и така печелиш някакви пари, ти реши да си купиш кола. Това пък що го изтърси така? Не разбрах. Защото, просто защото работиш легално, имаш фирма, да, и си купи кола на името на фирмата. Е, разбира се. Обаче, заради това, че работиш легално с eBay, имаш фирма и си купи кола на името на фирмата... Намекваш, че... Оттам да смятаме ли колко още спестяване има? То просто... Значи, счетоводителя ми много ми се радва на бизнес модела. Защо? Защото аз продавам в САЩ. Тук има много терминология, не знам, ще го разкажа така с мои думи, както аз го разбирам. Mm-hmm. Продавам в САЩ и тъй като аз продавам в САЩ, ДДС-то... Не плащам ДДС. Напълно легално. Защото има някакви споразумения, някакви глупости. Казаха ми ги там законово как е, но аз не ми е работа, не го помня. Но аз продавам там и не плащам ДДС за това. Обаче аз си купувам неща за фирмата тук. Защото ти реално имаш нужда от тези неща за фирмата. Така. Което също абсолютно и държавата легално ми връща ДДС. Реално, аз работя така, че аз съм такава ДДС фирма, че аз само взимам ДДС, аз не давам. Да. И счетоводителят ми каза, ей, внимавай, защото постоянно ще ти идва човек. И аз казвам, ами да идвам, бе, да заповядат. Нали знаеш към къде ми е кашона с касовите бележки? Да, ти наистина имаш кашон с касови бележки. И понеже офиса ми е писан на адрес на където живея, и даже и кафе ще ги черпя вкъщи, няма проблем. Заповядат, ще им сипна всичките касови бележки и всичките глупости да дойдат там, защото да се разправят. Е, това е готовното да си легален. В смисъл, чувството да си untouchable, направо не мога да... Никой нищо не мога да ти направи. Кой ще ти направи? Единствено, който мога да ти направи е НАП. Добре, ама ти си израден. И какво някой ще ми направи мръсно? Ще каже, ето, не си плаща това на това. Идват проверяват. Еми хубаво, не дойдат да проверяват. В смисъл, то малко като казвате, че те могат да намерят нещо, сигурно. Няма, да заедат, ама... Не, аз така го правя, че няма за какво да заедат човек. Абсолютно. Единственото, което могат да се заедат, обаче те не са готови да се справят с този проблем, е проблема ми с PayPal. Ще говорим ли за него? То е много дълга тема. Много дълга тема, но въпросът е, че свързвам с конкретно тази тема, че всичко ти е точно. Всичко е точно, обаче трябва да... Просто трябва да го докажеш. Да, което е изключително лесно. За теб. Да. Но за тях е
трудно. Ами да, и те няма да го направят. Въобще няма стигна до това. Да го направят това. Добре, твой бизнес модел е познат като дропшипинг. Обаче, реално платформата eBay съществува за да продаваш неща, които произвеждаш или имаш по някакъв начин. Това е по-реалната идея. Сега, дропшипинга се появил не с появата на eBay. Да, сещаш. Доста по-късно. Да. Но оригиналната идея си е да продаваш продукти, които имаш които или имаш, които произвеждаш. Предимно, които имаш, да. Добре, тъй като не засегнахме тая тема, окей ли е, смислено ли да продаваш в eBay в цял свят или ориентирано към щатите, ако произвеждаш нещо в България според теб? И тук въпросът е малко по-реален от всички останали, защото тук не съм сигурен какво точно ще кажеш. Мисля, всичко останало сме си го говорили, може би това сме говорили, обаче ти ако произвеждаш нещо, би ли го пуснал в eBay да се продава, би ли излязло изгодно? Ами сега ще дам много хубав съвет, мисля, надявам се. Ние произвеждаме гривни и ги продаваме там. Аз не разбирам логиката, защо. То трябва да се ограничиш да продаваш в България, а не продаваш цял свят. А може пресенията на хората са най-вече свързани с доставката, с цената на доставката. Знаеш ли, на това събитие на eBay, където бяхме, ти спомниш как на почивката ме заобиколиха хора да питат предимно за това. Да. Какво става с доставката? И аз казвам, аз бях много изненадан. Как така, какво става? Ми изпраща, що отива. Ми ако не отиде, еми, пише го бегал. Няма, загубил се по. Ама как така, аз примерно продукта, ако ми е 300 лева на мен ми струва. Нали? Сега, за всичко си има, за всичко е помислено. Много хора спамят, че български пощи не става за нищо. Ми, тотално грешно е това нещо. Защо? Да, български пощи предимно работят лелки, които натискат по клавиатурата така. Хубаво. Ще ги изтражиш, те натискат така, докато ти напишат името и докато ти чукнат бележката и стръгнеш. Обаче после какво става с тази пратка? Никой не мисли, всеки говори, български пощи измислили синото сирене, шампанското, от оцет децата, но е такива глупости. Защото били бавни. Да, нали? Схванах го. Добре, а то какво става? Ти отиваш при лелката, тя те изнервя. Ако си толкова, значи, само една скоба, имаш един... Да, някой казус, да. Да. Сиди една жена пред мен и изпраща. И личи, че тя изпраща за първи път или за пети път с български пощи. Аз съм изпращал 300 пъти, 500 пъти, даже не знам. Някой като ме пита, казвам всеки път различно, защото аз и хиляда да кажа. Малко, то може да е вярно. Да, ми хиляда, кака може и да е вярно, пък така хиляда някак се звучи много. И стотин пъти съм изпращал. И ти вече като си бил толкова много на едно място, нали, ти горе-долу знаеш, познаваш хората. И седи тази жена. Хайде, имам работа и свършим обедната почивка. Няма ли най-накрая? И малко по-спокойно е човек. В смисъл, да, лелката бавно чатка, всичко бавно се случва. И тази жена после стръгва и отива и пише във Фейсбук. Примерно български пощи за нищо не стават, но бавни са много зле. Добре, обаче какво се случва в български пощи? Те ти взимат пакета. Свършил си с лелката. Оттам нататък твой ад свършва. В смисъл, лелката като го е взела, тя го е предала натам. Натам какво се случва? Край на работния ден пристига камиона на български пощи. Взима пратките за чужбина. И къде може да ги закара? София. Еми да, защото в София има какво? Летище. И от летището какво? Лети. Така. И този процес колко време отнема? Ти знаеш ли? Ако някой въобще си проследяващия номер и казва, че български пощи са бавни, ти знаеш какво се случва? Аз отивам в 5 часа и си оставям пакета, на проследяващия номер пише, че то в 3:30 същата вечер е в София. Еми, за какво ще го качва в камион, като няма да го вози? Еми, значи ще го вози. И къде ли отива в София? Така, в 8:30 сутринта на другия ден пише, че е сложено в... кашон или в турба бек пише, че се качва на самолет. Е хубаво, кога ще излезе този самолет? Това като не поръча го, къде е? Да. Еми, чакай малко. И то вече лети, смисъл, това е работа на български пощи. Взимат ти пакета, качват го в камиона, камиона отива самолета, самолета излита. Къде идва забавянето? Забавянето идва, че като го пратиш в Пуерто Рико,
в Пуерто Рико още не са измислили на ние неща, дето правят пик на баркода. Да. И там Хосе няма такова. Той има тетрадка. Той има тетрадка. И проследяващия номер е до тук. В смисъл, той излетя. Български пощи свършиха тяхната работа. Той е в Пуерторикански пощи. И вече оттам нататък какво ще стане, не знам. Ще пристигне ли жив там, не знам какво е въобще. Във война ли са Пуерто Рико, не са ли... Не знам там за какво става въпрос. Но аз имам изключително лошо. Защо смеш така? Като казва война, сега може някой маймуна да го изяде. Аз реално не знам какво става в Пуерто Рико, не съм толкова запознат. Знам, че в Бразилия се стрелят, примерно в Аржентина също. Но в Пуерто Рико не знам какво става, предполагам. Има много лош опит с доставки до Южна Америка. Мексико от 3 една отиде, Бразилия не, Пуерто Рико не, Аржентина не, Колумбия не, в Еквадор не. Просто се губят. Какво става, като се загуби пратката? Ами, не се изпада в паника и не се пишат постове във Фейсбук, че български пощи не стават. Отиваш на сайта на български пощи и търсиш меню за оплаквания. Така, излиза едно формулярче, принтираш си го, пишеш си всичко. Отиваш в български пощи, офиса, в който играт да си и го подаваш. Там те го приемат, пращат го София и след максимум 3 месеца са ти върнали парите. Което 3 месеца изглежда много, обаче... Защо е много? Много е заради САЩ. Защото САЩ с български пощи са споразумели така, че те не комуникират електронно, комуникиран, да, само с САЩ е така. По телеграф ли как? Ми, не бе, с почта. Не комуникират електронно? Да, не комуникират електронно. Дано са го променили, но лятото на миналата година не беше така. Защото аз имах загубена пратка, забавена пратка в САЩ, една, тя се пристигна между другото, обаче много време мина, клиента отвори при мен кейс, аз му върнах парите, бла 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 бла, и си казах така, български почти, аз искам парите. И те каза така, за малки пликове, малки пакети, каквито изпращам аз, не можеш да ги застраховаш, обаче максималната сума, която може да ти върнем е 75 лева. И аз казвам, еми толкова ми струваш това. И те ме гледат така, еми да, към даже 100 лева струваш. Еми хубаво, пиши го тук. И аз го пиша и те ми връща 75 лева. Три пъти до сега. Един път за САЩ, не три пъти, всъщност няколко пъти вече стана си взимам пари от тях, защото е загубено. Обаче аз не ги взимам от български пощи, нали сещаш? Защото те се обаждат на еквадорски пощи и казват, тази пратка се загуби, ви платете. И те плащат на български пощи, плащат на мен. Да. Готово, край. И с Еквадор комуникират по имейл, както и с Аржентина, обаче с САЩ по поща. И това САЩ го искат. Странна работа, както и да е. Та, това е проблема с български пощи. Аз не знам друг по-евтин куриер. Ако някой измисли по-евтин куриер, може да заповяда. Това е свързано с темата, че българин е свикнал да се оплаква, но не и да стреси правата, което изглежда много подобни неща, но също са коренно различни. Да. Аз това, което направих в първия случай, се обадих на български пощи и казах, така, какво правим? И те казаха, ми влез на сайта и виж, и се почувствах тъпо, защото аз имам за дигитален човек. Пък не се сетих да потърся в сайта такава форма. Е, принтирах си, написах си, изпратих си за 3 месеца, върнаха парите и така. Това е. Нищо страшно. А как ще се оправиш с едно спиди, примерно? Не знам, аз не съм чел политиките. Наскоро се оправих с спиди, беше малко страшно. Така ли? Mm. Какъв беше проблем? Ами, имаш малко проблеми. Една пратка по телефона ми казаха къде, отидах там, те ми казаха, че не е там. А знаех, че тя наистина е там. Как знаеш, че е там? Ами, защото беше изпратена до там. Ага. И беше пристигнала и получих съобщение, обаче отидах и ми казаха, че няма, обаче се обадих по телефона ми казаха, че е там. И аз им дарах просто един ден да си помислят, да. И те ми се обадиха по телефона и казаха, между другото, пратката ти е тук. О, така ли? Добре, сега ще да се взема. Не съм човек, който отива и се кара с хората. Аз просто давам време за размисъл, ако не подсещам по един или друг начин. И по принцип нямам такива проблеми да съм останал предсакан по такъв начин. Но да, най-често проблема е в това, че хората не си търсят правата по правилния начин. Някой не ги търсят въобще. Да, във Фейсбук да напишеш нещо е страхотно, всички твои приятели ще подкрепят. Глас пустиня. Да, но Фейсбук не е документ, който в смисъл, нали... Нито институция, която ще разреши проблема. Да. Да. И сега, пратката, която аз пращам с завишението от тази година цени за САЩ е 8,40, с DHL е 80 лева. Или нещо такова. Mm-hmm. Еми, извинявай. Ама те викат
Те ми казват, ма ще отиде на третия ден. Ма аз не искам на третия ден, искам на десетия дата. Ми ние нямаме такава услуга. Браво. Какво да ви кажа друго? Браво. Нещо. Ринга бел. Да, ами защо да не избира български пощи? Защото някой казва, че те измислили синото сирене, пак да се повторя. Еми хубаво, нека. Добре, чай да те питам сега, някой малко по-завъртяни неща. Не толкова свързани с дейността. Не, чакай сега. Да, ти каза, добре. Добре. Ти каза производители, защо да не продават. Не знам защо да не продават. Имахме много сериозен проблем в началото с гривните. Не се продаваха никак добре. Защо? Mm-hmm. Защото има една държава, Китай, mm-hmm. която произвежда... Еди, точно това се оплакват производители. Тонове от всичко. Mm-hmm. Да. И ми направи уникален продукт, готово. Не чак толкова. Ми не чак. И не мисли да измислиш нещо. Не бе, то е готово да измислиш нещо, което го няма. Добре, виж, те правят това. Какво можеш да добавиш ти? Каква стойност можеш да добавиш на това, което китайци не могат да направи? Ами, да бъде персонализирано. Customized. Готово. Кажи, ето пак тази гривна като китайца, обаче аз мога да сложа тук твоето име, мога да си сложа това, мога да сложа това, мога да си направя с чип гривната, нали, да цък-цък с телефона, нещо да работи да правиш. Ето, и хубаво китайца да я продава за 99 цента. Обаче има хора, които купуват за 11 долара същото. Защото не е made in China. Те, това, между другото, американците бягат от China, има някои деца и купуват, обаче има такива, които биха предпочели да не е от China. Въпреки, че има ясно. Ама използват iPhone. Е, с iPhone, той не е. То дизайна му е в Калифорния. Най-якия щат на света. Да. Иначе made in China. Добре, обаче ти искам да задълбавя в една съвсем различна посока. Кое мислиш, че би отказало повечето хора, които биха опитали да правят това, което ти правиш? Глобално. Дропшип? И дропшип и всичко останало. Кое бих ги отказал? Да, къде биха блокирали, където ти си продължил? Къде биха забуксували? Сега първо много няма почна, защото не знаят английски. Добре. Да, а английския, няма да се лъжим, трябва да го имаш на много добро ниво. Трябва да имаш такъв английски. Немски не става. Що да не става немски? Става. Става, даже между другото съветвам всички да правят дропшип в Германия, много да внимават с фирмите там, много сериозни правила има в Германия. Страхотен пазар е Германия за дропшип. Страхотен. Значи да не говориш ли английски, пак можеш. Е, да, да, да. Е, сега аз казах английски, защото... Но някакъв език трябва да говориш. Е, но е сега. Дай напиши си описанието на български в eBay. Е, има много българи в САЩ и навсякъде, ама сега се САЩ коня, ама аз го харесвам там, защото има 300 милиона хора. Сега някой ще купи. Да. Това ги спира много. Езика. Това, че знаят само български. Аз не толерирам хора, които не могат да говорят друг език. Не може в този свят. Не сме така влиятелна държава. Въпросът е ти да ги толерираш. Въпросът е, че света няма да може да ги толерира, защото... Ми добре, така го кажи. Ще имат големи затруднения. Ами, естествено, как може да... Сега. Той ти пристига телефона по дефолт на английски и ти не мога да смениш езика. Language. Да. Не мога да намериш. Не говорим за някакво ниво такова на английски, да си ходил на курсове, да стигнеш до ниво BC17. Моят курс беше Cartoon Network, да, MTV да. И Discovery Channel. Това е. Но добре, езика е първото нещо, което би съборил някой, който се опитва. Какво друго? Другото е непознаването на платформата, в която работя. Най-добрият начин да познаете платформата? Еми да четат. И да грешат, може би. Или по-добре да някои работи не е хубаво да грешиш, защото много бързо става штрак. Там. Добре, да. Значи език, да познаеш платформата. Да, хубаво да прочетеш политиките, какво можеш да продаваш и какво не можеш. Не това съветвам... политиките е онлайн линк, дето има в абсолютно всеки сайт за политики. Не точно, не онова дето съгласяваш с политиките за данните. А да влезеш... Политиките на платформата. Shipping policy, return policy, всичко policy. Mm-hmm. Да, четеш ги с разбиране. Или не можеш да продаваш пистолети. Али сещаш? Един приятел му блокираха акаунта, защото продава детска играчка лък. Лък. Не лък, ами лък. Защото е оръжие. Ма той така е написал от думите, че не става просто, че... Не става ясно, че е играчка. Да, и му за 3 дена му затвориха акаунта. Те хубаво пак, че го отвориха. Той каза, еш, това е играчка. Е, къде пише той? Не пише. Не. Пише бол. Пише бол. Що арбалет беше, даже май нещо такова. А-а-а. Пък той е с такова детска играчка.
проблем. Не мога да продаваш какво да е. Имам много, всъщност... Абе, най-малкото прочетете какво може и какво не може да се продава. Защото да не стават... Не, че не можеш да си отвориш друг акаунт. Можеш, обаче сега представи си, ти си качил 30-40 обяви, сега си почнал... А 30-40 обяви за Новак е химера направо да качиш. Бая работа. Много работа и... Какво друго? Какво друго би спрял един... Те първо започваш. Да, за дропшип. Има разлика. Да, дропшип, за дропшип. За дропшип. Ами намирането на доставчика. Процеса. Да. Въобще да намериш откъде да дропшипиш без да нарушаваш правилата. Откъде да намериш доставчик, който да ти даде сертификат, който eBay не ти го искат, но в случай, че нещо стане, ако върши дадеш, веднага отключва. Да, mm-hmm. върши работа. Не ми се е случило. Даже аз им съм обаждал им съм се. И им казвам, дайте да ви го дам. И те казват, ами хубаво, дай го, ама ние не ти го искаме сега, ако ти го поискаме тогава. Аз казвам, бе, ви замете го да го имам. Ти го виж там пък. Ти го виж, нали, пък да не стават сега. Един ден да ме спирате, не искам, защото като всичко е. Та, намирането на доставчик е проблем, определено. Друг проблем е позиционирането на обявата. Да познаваш какво, да знаеш първо какво сложиш да продаваш. След това наистина знаеш какво продаваш, може би. Еми, хубаво е да прочетеш продукта какъв е. Хубаво е да видиш отзивите, ако има такива. Аз за това страшно много разчитам. Един продукт, като има някакви ревюта от продавача, защото аз и моите доставчици имат онлайн магазини също. И хората се пазуруват от тях. И когато видя продукт с много ревюта, нямам търпение да го кача. Защото хората са написали това нещо. И аз когато си строя описанието, аз никога не копирам и пействам описанието. Винаги го променям. Много пъти съм създавал описанието на база фидбека, който хората са дали. И това го каза толкова ей така, а всъщност е изключително мощно оръжие. Вместо да четеш какво пише производителя или продавача, да прочетеш как клиентите описват този продукт и неговите най-добри части, характеристики. Защото ти го описваш за точно клиенти. Ами да. Това е брутален съвет. Да, да. Еми не знам, почетам, защото го казваш така се едно, ей, между другото това така и това иначе, а всъщност това нещо, само това нещо, ако правиха хората на твое място или целейки се към това, което ти правиш, би ги стрелял доста нагоре. Извинявам се. Ами да, да, това е всъщност да, много важно, много хубаво нещо. И има друго, когато ти, сега аз може да имам хиляди продукти в магазина си. Обаче, сега ти имаш една памет, която визуална, нали, ти като видиш това колело и като се сетиш, че ти на това колело си прочел един отзив, който човек казва, ей, това колело електрически с понагорнището върви много бързо, батерията му държи и цвета обаче не е точно черен, ами е графит. И то ти остава съзнанието това, защото някакъв отличителен белех е на това. И когато някой Ти вече си го публикува това за продаване и някой клиент ти зададе въпрос, как се справя това колело по нагорнище? Ти като си дропшип, къде да знаеш как се справя? И му кажеш, много добре, много добре. Аз тежа, между другото този случай, който е реален, който го цитирам, човекът каза, аз тежа или колко си паунда, сметна в килограми колко е, викам, бре, и то така. Ояден човек пък това колело нагоре и му казвам, слушай какво, спокойно, ако си до тия килограми ще те качва нагоре. Той казва, мерси и го купи. Но си имал нещо... Помня, да. Аз не знам точно детайлите, ма си казах, чакай аз за този продукт, дали не го направих това? Не го ли сметнах? Хоп, влезнах, видях пред този и казвам, да, ето, и цитирах точно килограми, казвам, до тия килограми, ако си няма проблем. Това е много мощно. Добре, тук ще го прекъсна това нещо, защото искам скоро да приключим с това видео, обаче все пак... доста дълго, май. Да, ма все пак искам да бъде максимално обогатяващо. И да, говорихме си за бизнес, за работа, за процеси и така нататък. Обаче, когато говоря и с другите хора, които каня да си говорим, винаги зачеквам проблемите, защото мисля, че това е по-важно, отколкото да. Сега да кажем ти какво си постигнал, колко пари си направил или какъв ти е статуса в eBay. Това звучи готино, добра реклама, обаче в крайна сметка, ако искаме да помогнем на тия хора, разнищваме тия теми, които са по-проблемните. И за това обаче винаги обичам да се обръщаме към личните теми. В смисъл такъв. Да, проблемите в бизнеса, проблемите с български почти, проблемите с PayPal, проблемите с eBay ги обсъдихме.
Добре, обаче тая работа, както предполагам всяка друга и всеки друг човек, в даден момент може би прегряваш. Еми, да. Какво правиш тогава? Как става? Какво се случва? Прегряваш, нали, психически. Психически просто идва ти до тук. Да. Да. Еми, много пъти ми е идвало до тук. Аз още не мога да се справя с това. Даже наскоро, ако си спомняш, ти казах, че се чувствам зле. Аз от края на миналата година, 28-29 декември, до буквално ония ден, грам не ми се работи. Просто сядам на компютъра и ми е гадно. Не ми се прави това, което знам, че трябва да направя. И това, между другото, беше най-силният момент, откакто съм почнал въобще. И аз лично нямам... Най-силният момент имаш предвид За лошо. За лошо, да. Като качество силно. Mm-hmm. Да. И мъча се да разбера как мога да го излекувам това нещо. За сега не мога, обаче се получава, съм забелязал преди, назад. Обаче как се случва? Кога? Защо влизаме в такава ситуация? Казвам, влизаме, защото и ти, и аз. Вчера говорих с Лина, за която съм ти говорил. Да. И с други хора, и затова директно задавам въпрос, защото ме е пределно ясно, че всеки минава през такива моменти. Какво правиш, като прегрееш? Да, обаче, първо, как стигаш там? Какви са причините? Идентифицирал ли си? Дефинирал ли си? О, не. Много труден въпрос. Не. То просто изведнъж се случва, че не ми се работи. Светва лампата. Да. Сега, виж как се замислях, наистина. Но... Аз там искам да зачувъркам, където не се замисля, може би. Да. Ами... Сега превъртам и как сме си говорили с теб и колко пъти... Сега, като погледна така назад, имам чуш много, че съм ти казал, ей, човек направо не ми се прави нещо. Mm-hmm. Или пък дойде ми много. Трудно ми е и така нататък. Обаче какво съм забелязвал, не знам защо става така. Не знам. Може би, защото много работа. Виж сега, аз преди черния петък, mm-hmm. защото това е... Значи в търговията ли си? Цял ден да бачкаш, ма подготви се от 1 ноември за 29 ноември. Тогава много се засилих, хванах една добра тенденция. Между другото, постоянно трябва да се учиш. Нали? Постоянно mm-hmm. трябва нови неща да пробваш, постоянно така награждаш и като набараш, че нещо върви добре, дръж и го изтези максимално. Имаше един продукт, ти го знаеш кой, аз няма да го споделя, поради дропшип, privacy mm-hmm. неща. Продукт, който бясно продавах от средата на октомври mm-hmm. до, нали, като свършат тия промо дните там за mm-hmm. преди Коледа, когато всеки трябва да има продукта си за Коледа. Сложих 4-5 такива продукта, видях, че почнаха много да ги купуват и сложих максимално колкото мога. Страшно много продажби на този продукт. И в този период хванах, че този продукт явно много добре се продава. Всеки ден качвах по страшно много такива продукти, наред с останалите. И хванах една вълна от подемна желание да работя. Аз сядах и сигурно 3-4 часа не съм ставал и много продуктивни 3-4 часа. Mm-hmm. Не просто mm-hmm. така да цъкам, много продуктивни и постоянно customer support на хората, защото те почват и много да питат тогава покрай ноември, нали, да, черния петък, киберпонеделник, не знам си какъв вторник, Коледи, после глупости и страшно много работа и се чувствах като в анимация на някой, което се би и смечва шляп, проблем след проблем. Mm-hmm. Направо мажех, страшна серия бях влезнал, върхови продажби, върхови профити, просто беше нещо страшно, много готино. И като чили, вижте сега, тук може би ще изскочи истината, като дойде Коледа, те рязко спират да купуват, нормално. Точно на Коледа или на 24-25 някой да влезе да си купи нещо. Да. И рязко просто като си вижи скалата, ей така, и някакси мен ме демотивира, защото аз въпреки падежа продължавах да работя така. Просто станах малко като новобранка, се почувствам, сега какво да кача, какво ще купят, какво ще купят. Аз съм свикнал сега, 40 дни купуваха като бесни всичко. Сега какво да им предложа, което да е атрактивно и много работя няколко дни, пък нищо не става и изведнъж си позволих да се почувствам изморен сякаш. И си казах, стига, толкова много работа, сега като погледна в близкото минало, ао какви продажби, днеска едва връзваме там да оправим деня и някакси май това ме демотивира и ме държа до 10 януаря. А пък може и да е заради цялата енергия, която съм вкарал mm-hmm. в тия 30-40 дни, защото то беше на много високи обороти.
имах дори лични проблеми, смисъл с жена ми, нещо. Тя не е негодува, нали, аз постоянно съм така зомби, имаме дете. Не беше яко. Обаче и двамата знаехме, че все пак това трябва да се направи. И понеже допуснах грешката да си изградя мини империята сам, и аз да съм и чистача, аз да съм и царя, и става трудно. Това е проблем. Добре, и как излизаш от тая... Като видя, че всичко пада и се нахъсвам, ами като допре ножа и се опарвам, и моят характер е такъв, че като ударя дъното, много хубаво отскачвам. Mm-hmm. Да, метафорично казвам, много бързо отскачвам, имам страшен хъс, направо хвърлям се. Това води до просперитет, който води до предното, и съм постоянно една е така амплитуда. Което мисля, че е нормално, въпреки че не го чувстваш нормално. Ще е много готино да е... Не. И биткоин би било добре, ако беше така, обаче да, да. Не. Стойност нагоре и така. Да. Добре, аз мисля, че бяхме супер полезни, мисля, че беше интересно, особено на хората, които не са се интересуват от тия теми. Дори да не съм подчертал всички важни моменти, който се занимава с нещо такова, определено е хванал ценното. Ами мисля, аз мисля, че дори да не се занимаваш с търговия, пак можеш да извлечеш да. Позитивни неща. Определено. Най-малкото говори с клиентите, никой не се отказва и така. И като пренужда от кокала, скача и яко нагоре. Да, да, бягай, защото то от кокала после продължава, нали? То не стига до кокала. Да. Чупи се кокалчето после. Става страшно. Да. Добре, има ли нещо... място, онлайн, някакъвто би искал хората, или ако хората искат да те опознаят по-добре, да научат нещо повече за тебе, какво можем да им дадим? Това е абсолютно импровизирано в момента, mm-hmm. нямам никаква представа, дори да не е свързано с дропшип, или каквото прецениш, ако някой иска да знае повече за тебе или да види какво правиш, как, какво можеш да... Да види какво правя с дропшип няма как да стане, не показвам, нали? То кофти е да показваш. Но могат да се свържат с мен. Ще оставим едно линкче. Добре. Имам Facebook страница, която направих, като направих YouTube канала с мечтата да правя почти същото, което ти правиш с твоя канал, нали, да мотивираш хората. Ще оставим линк към Facebook страница, защото аз не колекционирам приятели във Facebook, да. Личния ми профил, доста ограничен, но тази страница отворена спокойно, тя изглежда мъртва от много време, но аз съм там, нали, ако някой пише, аз отговоря, аз получавам известие веднага. Окей, okay. Значи и Facebook страницата твоята официалната и може YouTube канала ще може, да, направим една реклама. Добре, ще направим една реклама. Да пишат хора, не, защо спря да ги правиш толкова сега? Да, и ако пишете достатъчно хора, защото аз наистина мисля, че видеята му са... Не, това цен. Няма. Просто не мога да го убедя да продължи. И това е малко. Така, не може, защото трябва да аутсорсна, да дам много. Да делегираш? Да делегирам задачите си. Защото няма как. Спрях канала, когато стана проблема с eBay на 20 април. Сега аз да се усмихвам в този канал, да казвам, дайте, правите това, пък аз съм направо. Няма как. Няма как. Просто аз всеки ден работих, само мислих варианти как да продължа дропшип, как трябва да стане нещо, не може да не стане. И как да се усмихна сега да запиша ново видео? То няма да е искрено, няма да... Не върви. Макар че може да го извъртя така, че да кажа, пичуе, голям проблем. И да си споделя, нали, пак ще е някакво... Точно това ще прави тия дня аз. Те ли? Да. Добре. Когато съществува проблема, тогава да запиша видео за проблема и да обясня. И в този момент какъв е менталитета, защото не е толкова надъхан, както в принцип. Това като нея кофти и планинари с GoPro, които са заклещени, и това може да ми е последното видео, да. Ако някой го види. Тук е. Да. Тук бях. Добре. Айде си ходим. Айде. Чао.